Добре дошъл във фабриката за страх. Каналът, в който ще станеш свидетел на видеоклипове, които ще събудят истинският страх в теб. На ужасяващи записи по действителен случай. Тук най-страшните кошмари ще станат реалност. Подготви се да се потопиш в света на ужаса, мистиката, свръхестественото и паранормалното. Абонирай се, ако имаш смелостта.